Борис Дрангов беше представен в основното му амплоа на офицер от Българската армия. Безспорно, това е най-важната и характерна черта през неговия живот. Още от ранна младежка възраст, все до края на неговия живот, на забавена черна, през 1917 година, където мога да кажа, че съм бил на място и съм усетил какво представлява Южния фронт по това време и самата позиция. Завоена черна или кота 1050, едно много добре укрепено място, отбранявано от 9-ти пехотен Пловдивски полк в този период от време. Но Борис Дрангов има и други измерения в своята личност. Той никога не изоставя родната си Македония. Още във военното училище той се включва в един кръжец на известни последствие революционни дейци. Тук е Гоце Делчев, тук е Ефрем Чучков. Една също много важна фигура от Щип, която е малко позабравена, но за времето си е един от първопроходците в революционното движение. По-сетне Дрангов, когато вече е младши офицер, вече беше споменато и предполагам след малко ще бъде доразвито от доцент Георгиев, се включва в българските офицерски братства. Но един от най-интересните периоди, един от неговите пикове през живота са свързани с участието му в Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. И Дрангов оставя едно паметно писмо в този период от време, което по-късно Йордан Бадев ще свърже с писмото, което Ботев изпраща до съпругата му Венета. Едно писмо, в което той ще нареди родната Македония преди семейството.